са българина и ще щупили оковите, както пише на повечето от панелките на хората тук? Най-баналното е да отговоря да. Събужда се, въпреки че той след всяко събуждане пак го вземат симптомите на дълбоко заспиване. Мисля, че недоволството от широки народни слоеве расте и такива публични прояви, такива митинги на протест на недоволството ще се участяват. Това ли е единствения начин да се покаже на властта, че хората са недоволни и не могат повече да живеят при това управление? Формите са разнообразни, но те доказаха вече в няколко случаи, че се страхуват от публично изразен протест и отстъпват. Защо е вредна тази власт за страната? Защото България тъпче на едно място, дори в много отношения върви назад. По отношение на демократичните ценности, например, има рязко отстъпление. Властта се концентрира само в една личност, обезсмислят се демократичните институции в много отношения, не се усвояват, сега минавам на икономическа тема, ще повтарям известни неща. Не се усвояват европейските фондове, икономиката изобщо не се забелязва да има някакво развитие, безработицата расте, доходите стоят замръзнали или спадат, а всички цени поскъпват. Чисто икономически българина сега е по-зле, отколкото преди 3 години. В същото време упражнението на властта доведе до развихляне на контрабандата с цигари най-вече, с горива, което води до по-малко събираемост за бюджета и съответно до всякакви трикове и фокуси, забавяне на плащания, отлагания, за да може да се скърпва по някакъв начин бюджета в името на едно фамозно дефицитно равновесие, което води обаче до мижево съществуване на 90% от българския народ. И два кратки въпроса, господин Крайна Хаджиев. сметка, извинете. Да. Сега би трябвало да почнем наистина да консумираме вече след 5-6 години в Европейския съюз плодовете на нашето членство. А ние продължаваме да бъдем все още нетни донори. Много по-малко сме усвоили, отколкото сме дали на Европейския съюз и стоим замръзнали. А Националният фронт за спасение на България като една патриотична формация, смятате ли, че има шанс? Виждам, че се обединявате, имате общи действия с други политически партии и организации. И имате ли вече достатъчно структури в страната и хора, които ви подкрепят? Не, достатъчно структури все още нямаме, но сме в усилен процес на създаване на такива структури. Това е една съвместна проява, изразяване на недоволство. Ние имаме общи виждания по това, което ще чуете в декларацията. Това не е коалиция. В никакъв случай не имаме принципно партийно решение за сега да не влизаме в никакви коалиции и го спазваме. Но не отказваме общи съвместни прояви, каквато имахме с ВМРО, каквато имаме сега с Горд и с други партии. С Гергьовден, видях. И с Гергьовден. Те са се присъединили към организирания от Горд и от НФСБ протест.